автопранк. Не, няма, бас бро. Готъм вече не е забавен. Но знаеш ли кое е? Гигантска скачаща топка. И ще направя такава с този подскопчо. Най-скачащото лепкаво желе на света. Каква шега? Грешен завой, пранк. А сега ми дай подскопчо. Защо не скокне до теб? Добър опит, но не стана... Махни го! Явно за това се казва подскокчо! Е, няма да ти позволя! Отлично! Скачането прави всичко забавно! Това не е краят! Пранк! Добре, Бъв, сега е наш ред! Започваме! Има допълнително сирене, пеперони, ананас... Ананас върху пица? Противно! Тази шега е лоша! Хей, чакайте малко! Ние сме коли! Не ядем пица! Да, сигурно е грешен адрес. Тръгвам си, чао! Това са Патриус! И кръдат моя плюши! Тоест, моя плюши! Не, моят! О, не! Мили тасове! Хвани ги! Ред! Новото движение! Време е за по-задно стото! Върни се тук, малко плюши! Готов ли си за това, Бам? Наричай ме големия тир, Бам! Време е за широки завои! Сега и джаджите. Бери ги за думи. Съжалявам, Снежко. Батаран. Не! И най-накрая. Батарана.